Днес сме се събрали заедно, за да направим една обща представа. И тази обща представа е свързана с добруването. Добруването на всички около нас. И нека да си представим нашите близки. И те, освен че изглеждат като познатите лица и познатите фигури тела, също имат едно друго измерение. Може да си представите един свой близък и да видите, че той или тя са също като сфера. Представете си тялото прозрачно и вижте сфера, и тази сфера е на различни части. Ако се загледате, сферата, която също е прозрачна, може би има свой цвят за вас, особеност. Тази сфера, освен една, всъщност е на различни орбити. Сякаш няколко сфери, включени една в друга. Вижте тялото прозрачно и сферите концентрични. Някои от тях са сякаш в очертанията на физическото тяло, другите са вън. И сега това, което виждаме, е всъщност съществото на нашия близък. Ние също сме такива. Усетете себе си също като присъствия, които, освен физическото тяло, което познаваме, е и тяло от сфери. И всяка сфера съответства на различни степени на това, което сме. Ние сме многоизмерни същества. Същества, които пребивават на различни нива, в различни състояния. И сега нашата молитва и намерение е ние да сме чисти, свободни от вредни влияния, вътрешни и външни. И намерението е нашите близки да са свободни от вредни влияния, от устарели, тежки, неподходящи енергии и сили, вредни въздействия и вътрешни проблеми. Може да си представите тъмна светлина или по-тъмни пространства, може би и цветове, или някакъв вид дим. Артефакт, символ, според вашето собствено разбиране, в тялото на вашия близък. И когато насочвате вниманието си на там, вижте как това старо или вредно нещо изчезва и как тялото физическо, човешката му форма и сферите също от светлина стават по-светли и по-ярки и свободни. Усмихнете се, усмихвайте се, вижте как вие също олеквате и вие също се чувствате по-добре в този момент. Вижте как вашия близък, вашата близка се чувства по-добре и как онова, което излишно изчезва, онова, което е вредно, се маха. И сега вижте отново семейната си група и различните сфери, концентричните кръгове, които се освобождават от излишното и то се стапя, отива в светлината или в това, което наричаме земята, може би в небето, и те се наместват. И сега вижте как всички тези хармонични сфери се наместват една спрямо от друга. Красива композиция от сфери и се хармонизират заедно с вашата. Благодарете за това лечение и вижте как всеки един от нас носи това вътрешно намерение, изначално намерение да бъде в хармония. И всяка случка, инцидент, всички неприятни отношения помежду ни са просто нарушения на баланса. Вижте как са продиктувани от неблагоприятни събития или от
неблагоприятни чувства, от лоша информираност или от лоши преживявания и си позволете да се освободите от тази представа, докато позволявате на вашите близки да се освободят от тези стари негативни ограничаващи представи и да си позволят да се освободят също. Почувствайте облегчение и още хармония в семейната ви система. И благодарете отново на общия ви дух и на индивидуалните намерения, индивидуалните съзнания на всички. И благодарете за светлината и за любовта, за силата, за живота, който тече хармонично помежду ни. И се зарадвайте, че от тук нататък ще става все по-добре. И всеки път, в който има нужда, правете това отново и отново. Или регулярно. И почувствайте как системата на семейството ви става все по-чиста и подравнена. Все по-добра. В дух и в ум, в емоции, в енергия, в физическо тяло. На духовно ниво, на каузално ниво, на събитийно ниво също. И благодарете на святите присъствия и на светлите присъствия. Благодарете на себе си и на другите участници в тази лечебна хармонизираща сесия. Пожелайте и свързаните с вас системи, близки, приятели, колеги също да бъдат хармонизирани. И така този процес да продължи по целия свят. Представете си един чист, хармоничен свят, в който всички семейни системи са хармонизирани и подравнени вътре и вън, помежду ни. И благодарим за тази визия и за тази обща представа. С благодарност и в пълна вяра. Благодарим.